каже какви цели има Апостолския институт. Първо, да придаде новозаветната апостолска доктрина и служение за изграждането на местната църква като духовен център за благовестието и разширяването на Божието царство. Това, ако не можете да го пишете, ще ви да бъде после дадено. Всички тези неща, поучения и неща ще бъдат дадени после. Така че първото нещо и най-главното е да се предаде новозаветната апостолска доктрина и служение за изграждане на местната църква като духовен център за благовестието и разширяването на Божието царство. Втората цел – да изгражда и обучава служители в петте дара на служение, описани в Ефесяни 4:11. Нашето огромно желание е да издигнем петкратни служители. Петкратните служители не можеш да ги издигнеш чисто просто и тези, защото си харесал някой или симпатизираш някой. Петкратните служители трябва да докажат себе си в различни сфери, в брака, в семейството, в отговорностите, които поемат към делото на служението и така нататък, и така нататък. Но едно от нещата, които вярвам и съм твърдо убеден, че този институт ще дефинира много петкратни служители. И заедно с учителите ще можем да условим съдби в петкратното служение. Апостолски, пророчески, евангелизаторски, благовестителски и всякакви други. Амин. Следващото нещо е да обогатява учениците или обучаващите се духовно, интелектуално и професионално. Свързано с различните доктрини, свързано с различните концепции, различните възгледи, неща, които ясно да можем да осъзнаем и да разберем. Тоест, обогатяването е свързано с това да се образуваме в пълният аспект на това, което вярваме, че носи стойност в нашия духовен живот. Помислили ли сте малко защо Данаил беше с превъзходен дух? Писанието казва, защото беше вещ във всяко учение. Следващото нещо е да обучава и изпраща, т.е. обучава и изпраща, да тренира и изпраща апостолски тимове към местни църкви в други региони, с цел да предаде духовни откровения, истини и дарби за разширяване на Божието царство. Това, което се проповядва, това, което се обучава, вярващи трябва да го поемат, учениците трябва да го поемат и да го занесат на други места. Защото Божието действие, Божията динамика е основана върху предаване и приемане. Не само чисто просто върху приемане, защото приемането е до един момент. Идва обаче другия момент. Дали ще го предадеш? Защото не можеш да стоиш вечно пълен. Вечно приемаш. Трябва и да даваш. Амин. Следващото нещо в целта, която ние ще поставим в Апостолския институт е да обучава и издига лидери и служители в едно по-зряло стратегическо ниво в духа за изграждането на местната църква. Тоест, искаме да придадем голяма стойност за изграждането на местната църква. И едно от основните пера в поучението на Апостолския институт ще бъде характеристиките, естеството и функцията на Христовата църква, Христовата еклесия. Един от най-големите проблеми в България е, аз го наричам проблема неразбиране естеството на църквата. Това е един много сериозен проблем.
Много сериозно. Има различни разбирания за църквата. Някой даже е толкова я принизяват и толкова я гледат отгоре, сякаш като че ли е нещо допълнително, с което може и да се съгласиш, и може и да не се съгласиш. И знаете ли, това е хора, които гледат така на църквата, аз дълбоко се съмнявам в тяхното спасение. И между другото, спасението не е въпросът на Евангелието. Въпросът на Евангелието е твоето служение на Царството. А служението на Царството не е дадено на един човек. Служението на Царството е дадено на църквата. Ето защо искаме да пикипираме светиите в разбирането на цялото Христово, в разбирането на църквата, каква е нейната функция, каква е нейната природа, каква е нейното естество, за да може това, което приемаме като откровение и доктрина за царството, да бъде приложено в църквата, да бъде приложено в обществото ни като цяло. И като едно тяло, цялото общество като едно тяло, да може да функционира в целта и посоката, която Бог е дал. И последната цел, която вярвам, че им ще има и се увеличава целите, но последната цел до този момент е да разкрие правилната перспектива на Бог за глобалното дело в поколението, което ние живеем. Правилната перспектива. Има много перспективи, които всички мислят, че са Божиите перспективи. Това е като проблемът, гледаш заека и патката. Някои гледат патка, други гледат заек. И защо е така? Защото са застанени в различна перспектива. От тая перспектива гледам заек. Ама я да отида да видя другата перспектива. А, тук пък ми се вижда, че е патка. Въпросът е как и по какъв начин си застанал. Дали си шизофрениран във визията си, днеска правиш това, утре не го правиш, защото вече виждаш съвсем друго нещо относно това, което вече правиш. Ето защо много е важно да осъзнаем и важно е да разберем, че перспективата е важно нещо, защото тя определя нашето бъдеще, тя определя видението ни, тя маркира пътя, който трябва да вървим. Перспективата е свързана с видението. И какво е видението ти? В личен план, в църковен план, в обществен план и така нататък, и така нататък. Ние трябва да разбираме каква е правилната перспектива на Бога за глобалното дело в поколението, неговото глобално дело в поколението, в което ние живеем. Защото твоето виждане определя целта, посоката и потенциала, които ти трябва да поемиш. Твоята перспектива. Много хора се провалят още в самото начало, изморяват се още в самото начало или издъхват буквално, защото нямат правилна перспектива за живота си. Перспективата е свързана също с ценностите на живота. Затова много е важно да осъзнаем, да разберем, че правилната перспектива за делото на Бог ще ни помогне да редефинираме вярата си, да изпитаме себе си дали сме във вярата, както апостол Павел насърчава. Изпитайте себе си във вярата. В Коринтини 13 глава, 2 Коринтини 13 глава, 5 стих. Изпитвайте дали сте във вярата. Тествайте дали сте във вярата. Как ще тестваш дали си във вярата, ако нямаш правилна перспектива? Как ще го направиш това? Трябва да имаш правилна перспектива и да започнеш да функционираш в нея, за да може нещата, които правиш и вършиш, наистина да бъдат успешни. Разбрах, че това е много важно нещо, ние ясно да дефинираме причините, поради които правим Апостолския институт. Причините, поради които искаме да създадем един институт, което да разширява Божието царство. Две са причините. Първо, църквата. И второ, царството. Защо поставям на първо място църквата? Защото църквата носи мандата за царство. Църквата носи служението на царство. И ако църквата е осакатена, царството също ще пострада.